Монстъри искат да сте братовчеди. О, дали? Май е лънг. Не, това не е лонг, това е късо. What the fuck? Това е на обиколки. О, мага. Защо бе, хора? Никакъв шанс да взема скука на това. Карбонизара взема аз. Аз съм интелигентен. Какво ще вземеш? Взех скаут, мисля, че за времето ще е перфектен. Другото Това всичко ще е манджа. Защо? Абе, той дето свири да му пръднат газа, какво става? Айде, Perfect Burnout. Аз съм на Време е грейд. спортинг. Аре, Спортове, всъщност. айде да ви бием. Аз в началото, окей, дали ще задържи позицията. Да видя дали съм най-интелигентният човек, защото взех скаут. Не. Сега ще видим. Абе, поднася моите малко, ама е търпимо. Скаута ми е залепен. Окей. Не. Мале, имаше някакъв конус, който го допрях. Видях. Абе, камерата ми бе, оправи се камера, бе. Майко ми, спамя го човек и не стане. Супърче, айде, газ. Какъв то дънел на след пътя. Град лоудър, бе, браво. Нали не сме на контакт? Не. О, аз съм с... О, брат, до сега карах скаут и сега с този букук. Аз съм с Торнадо Рейсинг. Аз съм с мотор. Не видях. О, не ми се играе. Почнемо лошия късмет. Ти тъпа, бе. О, мотор. Още и мотор. Апокалипс байк. Аре. Ми дадеш шиба на суперкла. Не, аз не мога за... В кофата, бе. Какво ме Ако направи не за получи го силка пресор и... в кофата. Негито е първа, аз съм трети. Това е много хубаво, бе. Дай ми нещо хубаво. Боксвил! Заради шибания дъжд рад лоудъра не мога да завия въобще, просто не може. Хот найф. Хот найф. Боксвил! Чао, момчета, чао, шорте. Чао, шорти. Вие на коя позиция сте? Бях втори. Четвърта. Бях за това ги точно. Ми даде в Боксвил. Обаче съм с много гадна кола. Дай ми не. Брат, аз съм 23-ти Това ми не дава завива. фаджо, бе. Абе, ей! Какво правиш, бе, игра? Брат, тази кола не завива, в смисъл, тя на ръчен трябва да взимам. Искаш ми кажеш, Аз че съм Боксвил потресен от късмета. Не бе, то моето е по-бързо, ама... не завива. Туризм. Не се оплаквайте. Аз в момента, в който вляза в зона, където мога да получавам вече бавни коли, веднага ми дава бавна кола. Окей. Вляза ли в топ 25, веднага ми дава нещо бавно. Брат, аз бях втори и ми даде Боксвил. Варена. Не ми я да ви. Не си ли пред мен още? А? Пред теб съм? А. Коя позиция? 15. Добре, пред теб съм. Ама брат, тук ние сме отделени тотално от предните. Топ 10 са някъде напред. Аз съм топ 10. Полисто Кейт. Вече не си. Вече не съм. Защо не ви настигам, бе? Не мога топ 10 да получавате добри коли. Вие трябва да сте с най-много лоши неща. Ето ще намерих един. Двама. Хайде, шорти, леле, майко. Еми, виж какво съм. Да, видях. Виж, желанието ми се сбъдна. Аз Да стане съм... ми кажи. Но пак ти си извън топ 10. Пак топ 10 с някакви скандални работи. Има един са Боксвил. Нормално с Боксвил и да съм извън. Аз съвсем нормално. Да, но ти изпадна и някакви други влязаха и те получиха скандални работи. Пиче, съм автобус. Окей, това не е лошо. Ама е дрифт. Ярчето 37-ма. Ужас. Не! Обърнах се! О. Втори! Трети! Върна се. Фак! Как се върна? Мале бати дрифта. Тъмън първи. Финала и си се заобърнал, бе, от така Не. го изтърси. Монстър трък. Два монстър тръка. Маршал срещу... Каквото и да е това моето. Така ли, по-скоро либератор, да, какво говоря. Знам им имената и на двете, защото се правя на тъп. Защото си. Ебам се. Не те е срам. Не те е срам. Сега ще се Ще скараме. съм тъп, какво ще се случи с позицията. Моля, Хари. Значи, то дънер, има един дънер точно по средата. Или дънера ще нацелиш, или ще нацелиш дупката. Добре, сега ще видим. Аз точно там ми станаха проблемите, да. Да, има един дънер точно по средата.
метнали, просто е така да има. Това рокстарски работи. Сентинел. Аре бе, брат. Абе, го допълвам до 10-та позиция. Аз съм първи. Да, ти си първи, ти сега караш хуи неща. Добре. Да продължат хуите Това има неща. късмет днеска, ей. Не те е срам, и аз искам. Тук се Брат, запали. те карат някакви добри, бързи работи, но ги карат прекалено бързо за времето. И се завъртат. Да. Брат! Още, че Сентинела е... Айде. Как Сентинела ще е лошо? Не. Няма нищо лошо в Сентинела. Вече съм с друга кола. Брат, някакво неро ме мина. И съм с лайно в момента, GG. О, тая под нас е много. Ужас. Какво караш? Кункве сети. Помня сети туда, то... Не брат, ти с това втория ще си прави тая ляк. Той ще... Това до тебе не е втория? Nightmare Brutus. Да бе, аз вече ги лафам. Мале. Но той аз ги лапвам, ама те... Ми се струва, че те са О, той ме настига. Аз съм много прост. Казах си няма да набия за нищо на света спирачка и това ме прецаква, защото автобус е толкова бърз. То между другото май е с хубава кола. Затова трябва да загрявам явно, не трябва да седя и да не правя нищо преди да почнем типа. Карам като пълня ламер. Той е с полицейска. И айде Яша, първи! Искам трети бе, искам трети. Игра. Така, айде. Дай ми нагоре. Дай. Нагоре Чилият. Няма. Давай чилят. Няма, надолу е. Няма. Бах, че издрисканата писта. Кръгче, бате. Кръгче. Не кръгче, ама... Да, възможно най-краткото дълго. Айде, моля те. Не. Охо, аутлоу. Мазно аутлоуче. Айде да бъде отлоу. Тук на завоите ще е топ. Ако сме повече направя броулер по-добре. Няма да знаеш, че той с слипстрим на завой е зле. То това ако удари едно храстче е зле, така че то за всичко го... Всичко мога го убие това. Ай, стига, свирках тебе, ненормалници, ушите ми. Аз съм се почти мютнал играта. Не става. Трябва да се чува двигателя на колата. Ага. Imperfect. Айде, Хана Монтана да ни дава късмет, че я изтребим сега, гледайте, че срещу мене. Директно! Изчезвай! Майка ще направя. Шорти ще прата в тебе. Бам! Не успях. Това не мога да ви. Защо се е бор, брат, като се мъчиш? Да, просто се мъчи. Аз тук няма да го карам на пълна газ, няма смисъл. Имам слипстрим. Не, зато си спусна завоя. Браво, и някакви се подбираха по него. Аз много слипстрим взех и ме изсвърчах. Грейнджър, ай ще ме изпреварват. Парагон! Колибата. Някакъв е супер бързата кола зад мене. Колибата ми го да не казвам. Пак колиба бе, Шорти. Оставам ти място да ме минеш от... тебе. Колко? Чао! Не те видях, Шорт. Нищо. Чао! Ти си карай спортната кола, ще седим тук с моя Грейнджър. И с Шорта сме с една и съща полицейска кола. Я за корицата да застанем до полицайите двамата да го гоним. Забави малко за коричка. Пусти сирените, Пуснати си. Ево. Така. Добре, дай да застана до тебе, айде. F1-то мазна. Готово. Стига толкова. Караме си. Така. Записа си работи. Кади! Чао, Шорт! Чао! Ти каза записа, бате и... Окей. Аз съм с Боксвил. Това не е Боксвил, бе. Какво е? Това е Ръмпо. То е също. Или Спидо, Ръмпо. Спидо трябва да е. Не, Ръмпо е. What the fuck? Нищо, поне тук никой не те блъска, иначе е лошо. Мале, чилката се опита да ме засече, ама той ще ми пуска слипстрим, добре? Наближаваме. Пуска ми слипстрим, ще оцеля заради него. Завъртяха ме. Мотор ме блъска нарочно, вярче! Вярче, защо бе? Федзер, айде.
Чао, монстъре, приятно ми Почти го беше. очаквахме от нея от вярчето. Значи нещо... Гледай го, бе! А, ей! Пеперутки е. Аз? Ти беше, видях ти името. Какво съм направил? Сериозно. Бутаме. Взимах слипстрим от този. Братле, било е тежък лак. Ти лага, ти направо ми изнеса. Мале, чил ми спасява състезанието. Много си чил, бе, чил. Взимай сега от мене. Оп. Аре. О, дай да се комбинираме с вярчето. Мале, то ще кара много пъки, бе. Абе, вяро! Ще нямам буст. Аз съм с Nissan 370 Вяра, защо ме бута? Z. Мале... И това, гледай го. Sentinel XS. Ама му Найс. толкова място да мине и ме бута. Но е трома Sentinel, да знаеш. Те да те путнат, за да не могат да ги настигнеш повече. Те така си подсигуряват по-лесно първото място. Ще забавят тебе допълнително. Аз нямам доверие на трети път на вяра, просто трябва да я убия. Браулер. Тя да чупута всички. Ей! А тя и лагва, аз не мога да я поместя, разбираш. Аз я удря, правя пит маневра, нищо не се случва. Аз съм то деца поднася леко. Опа, къде минава? Гледай какво прави. Абе, терорист? Вяра терорист ли? Абе, тя ходи и се фърля във всички. Сори, пич, ще те убих. Курсита, добре, готина кола. Добре, Апокалипсис, добре. Моторче, газ. Така... Така завъртяха вярче. Мотор! Браво. Yes, бе. И аз съм с мотор. Окей. Аз съм Пич, с мръдни. топа на топа, върха на върха. Стигам ви. Мале, вие колко сте направяше лефта? Вие нормално ли сте? Какво правите? Какво сте карали? Аз карам мотор в Аз момента. верно па бях с факън от Кадия, брат, какво очаквам? А ето я вяра, бе. Добре, продължавам да получавам в момента добри коли, ама то след кари топлото и добро да получаваш, ако не са 3 вичилантета поредни, няма завръщане. Настигам първия. Газ! Има да настигаш много Той е повече. с гризли, бат. Тя нещо правят зигзагообразни движения, загряват си гумите, чакат да се блъснат. Не, Сламван! Не, ми GG си. Не се знае. Не, аз сега няма го изпреварвам. Гаунтлет, Да. бърз. Пак го забия. Ама То то... синя, не знам всички ли бутали, само жълтия. Ма Сламвана ми такова. Не мога го изпревара. Втори, нищо. Мале, аз си мисля, че имам и шанс да те настигна да те изпреваря. Няма го видиме сега. Града. Екстра. Плажа. Какъв плаща за едно завойче? Да. Стоп. Няма как да стане. Майната му на стрейтера, взимам... Шварцер. И аз имам. Не бе, ти лути си, стрейтер е по-бърз от Шварцер. Ще взема прекържна, той е най-бърз. Айде. Чакай, аз го смених без да исках на Раптор. Сета. С Раптор ще бъда. Значи бъдеш последен заради този Раптор. Бат, просто го смених, аз бек дал да реди и просто... Това е умно. Случва се. Нищо. Не се знае никога. Може да вземеш, винаги може да вземеш ганна кола, ама после ти да е хубава. Дам. Така е. Така е. Ой, шорти. Айде да ви Нищо, бия. нищо. Шортилинка, шорти булет. Шортилинка, шорти булет. Булетолитка. Давайте. Давайте напред си, то се рекържен. Мале, рекържен наистина е по-бърз от двете. Един си часа. Прекрасна кола, докато не дойде завой. Аха. Точно това ще я да кажа. Де, майница. Чао ви, Трошляк. момчета. Трошляк проклет. Буквално си го знаеш, че ще стане. В момента, който задницата ми се дигне, аз разбрах, че няма какво да направя, освен да се Охо. питам да се завърта. Вижен. Ай, добре, че не съм първи. Защо не е контакт да ви пуцам отзад? Братле, няма ли завой? В момента съм точно за завой. Еми, аз съм с фантом. Явно S80, защо ми е толкова бързо е? Стара кола е вече.
Не бе, викам защо е толкова бързо направят, трябва да е що не е толкова бързо. Фантом, бе. Защо фантом, бе? И разбира се, Италито ме къса, бате, що не? Италито е по-бързо от твоето. Да, знам. Сега ще ги биеме. Но той лагва нашия. Нашия няма как да не дава назад Мартито. Айде Марти, лагни някъде. Айде, монстъре. Ой, аз съм с добро. Аз не. Къде е то? Айде, карай шорт. Мале, ма бе, аз сте се засилили. Не, да. Аз съм на пълна газ на дупче от Т-20-та. Аз съм с 206. Просто сега дали ще спра. Ще спра. Това е култо на Т-20-та спира. Не! Ударих се. Много Слабо рано работа, цъкнах да завия. Много слабо представяне. Верно, верно. Нищо, сега има много скоро още една смяна, да те видим какво ще получиш на нея. Тя ще е много решаваща. Итали! Айде! Какво караш? Итали. Оле, аз съм с мускул кола, ама не от най-бързите. Идвам. Хайде, кърбуст, нещо. С колко се движиш? 200. И 150, бе. Това ми добре, да. Те ме раздигаха и двамата, брат. Чао. Аре, не мога да засили това, леле, какво е бавно. Чао. Чао, ама дебе, успокой се с този късмет малко, какво ще кажеш? Сега ми е тръгнал. Дей да не свърши така. Наляво сме, да знаеш. Още една супер. Айде! Тайфун ще ми кара. Това ти си ненормален, какво става? Как ти добре ли си? Ви бате, след последните пъти заслужавам. Шорта наистина днеска му е деня. Да им това. Вудо. Окей. Моля? С Вудо съм. Вуду. Вудо магия ще правя. Аз съм с най-тежкарския Nissan. Който не мога да завие. Ужасен за каране. Вудо, което не Шорти, мога с да завие. какво си в момента? Серав. Шортинка. Серав. Това дори не си сещам какво е. Ама Мартинката за какво взима кърбус, даже трайхардър, аз не съм тръгнал да се занимавам. Успокой се малко. Вие ме насигнахте вече, бе. О, вие нямаме минете обаче. Не, Мартин ще мине. Няма. Аз съм първи. Айде, GG. Бах ти краткото състезание. Чилият. Не, няма да чилят. Стига, бе. Айде, качи ни нагоре, бе. Никога, бе, Абе, стига, бе. Няма как от войната... Абе, има и такива случаи. Няма, никога не е имало. Ще има. Може би ще има, ако ние си пуснем сервера някой ден. Няма как да... Бая магистрала има, като гледам. Да, лошо. Много лошо. Комет Сафари, вата и не го мисля въобще. Туризмото не е ли по-бързо? Комет Сафарито, ако излезем на офроуд за малко е много по-добро. Туризмото бива убито от... А Комет е с двойката? Тя се хлъзга навсякъде. Добре. На път ще послушам. Няма да ти поиш. Айде, аз ще послушам. Айде го... И разбира се, моето стана едно ръждясово такова. Да, защото това е най-скъпия апгрейд ни се ръждат. Уау, тя че платим да имам ръжда, бате. Аз в истинския живот гледам как да нямам. Тук че си платим да ми я сложат. Това си хората. Така е. Rockstar си знаят работата. Даже за ръждата си плащаш. Ужас. Да, го. Аре бе, кума мъндръса те да го цикам това W ще щупа клавиатурата, бе. Чакай, защо съм с... Аз съм с пълен апгрейд и ми махнал офроуд гумите. Бъркал си начин. Да, хора, да не забравя да спомена, Шортлинка има канал, ако не сте разбрали, в описанието има линк, който да го отворите да се абонирате за него. Шорт, кажи 2 думи, брат. Абонирайте се, много съм ви благодарен. Те първа почват тяки клипове. Така. И победи. Така, както казах, в описанието ще му видите най-отгоре линка. Мерси. Абе, аз защо следвам чекпоинтите като някакъв
деградирал точно, а не ги цепим през... Боксио. Ще се удара. Няма да се удара. Сега ще ме убият. Браво, старе. Сега ще ме убият. Пирачки преди моста, много мале. Без да искам, аз те закачих, ама беше Диман Драк. Мотора защо се изтърка в мене, брат? Пича просто се втърка като някакъв... Чакайте минаваме между двамата. Чакайте минаваме между двамата. Аз просто седя и съм отстъпил място на всички да ме изпреварват. Чакай даже да вляза. Малей! То как го изнесе, брат? Видех. Мерси, че ми помагате, пичове. Пич. Леле, убиха ми Холма! Не, Холмчо, върни се! Desert Raid. Ужас. Е, тук някаква група от лилави пичове. Не, опа. Чил уби Холма, който се опитваше да ми помогне, за да ми помогне той. Те се избиват кой да ми помага, разбираш ли? По-добре за тебе. Доминик Торето, трябва да отстъпиш малко повече място на полицайо. Та полицейска класа втори път днеска я получава. Той къде лети? Настигата ме това не ми харесва. Ами аз просто си карам, брат. Аз гледам да съм въгъла да не ме убият. Да, тия са аз не искам да го ударя този, защото е с много лека кола, ако го подпро ще умре. Това съм аз, бе. Не ти, бе, Шорти, има един с оф мамка му, Шорти! Благодаря ти, между другото ти ми спредвари. Виж какво ми даде. Да, майната ти. Има кади пред мен, внимай. Идам. Аз тук... Тя с нова ван, не знам как ще го взема този завой. Бързо, ван е толкова бавен, че... Чила ми кери днеска клипа, човек, честно ти казвам. Давай, Чил, че аз ще те бутам, ти ми давай слип. А така? О, тук ще е много зле, леле. Що бе? Пирачка. Свърших си работата като хората. И запазих даже малко пулс за след завоя. Не бе, сега ще видим, бая време съм с тази кола и си държа топ 3. Ама време да ме изпреварат. Че няма скоро смяна ли? Аз трябва да го карам това ванчо. Да. Майко мила. Мале, то как ще ще ванчо е, че се кара супер добре. Само никой да не ме бута, моля се. Моля се. Мале, навлизаме. Братле, не ме удрей, моля те. Сега правите кръгче там и продължаваме, ама то няма. Аз си карам бубур, брат, няма смяни! Има, далече, много е далече. Много е далече. Аз с моя спрънг миниван. Чак сега третия ще се трансформира и аз по него. Еми това ми се сипа състезанието, значи браво, добре са направили смените, чудесно. Съм. Не, Баракс. Виж, аз съм с либератор, така че аз май съм по-добре от теб. Чакай, дай да минаме, давам. Оле, не. Чакай. Защо трябваше да няма и нито една смяна, бе? Чути си. Брат. Село. Нарочно го праснах отзад, защото ти внимавай, мале, убихме те. Шорт, внимавай ти. Да, аз внимавам, те просто ме удрят, аз карам направо. Еми да, те малко зигзагообразно обичат да шофират. Не, зигзагообразно, той в момента влиза в мене. И ми бъгна гумата. Толкова кади днес. И се обърнах. Трансформ? Дай ми нещо хубаво, моля те. Брат, ти баваш се с мене, какво става с късмета ми? Stinger GT, мога да има къмбек. Моля те фани ме, като си фанал този Стингер и ме блъскай отзад. Докато си направя. Едно ще взимаш и слипси. Абе, брат! Нека ме изнася тука. Това беше грубо. Това нямаше откъде да мине то. Абе, ще чака. Абе, изнесе, той просто ме блъсна. Той ще казва, какво да спирам, като мога да те блъсна. Ама те всичките са такива. И аз не мога да тръгна, защото съм на изкачване. Прекрасно. Леко бе, вече ме уби веднъж, разкарай се. Камион не може да бие. Камион не може да бие. Шортлинка се набута, а това е булата, чакай малко. Да, аз съм, защото не мога да завие. Вие сте зелени, малко зеленеете. Не мога да завие за това. Да. Бифи 400, окей, моторче. Аз съм с моторче. Всички сме с мотори на този чекпоинт. Ай, ти ли? Yes. Лили.
Аз дори не знам какъв ми е мотора, бе. Абе стига се бута, бе. Футо. Freeway е мега як мотор. Футо! Не бе, брат, той е дрифт. Да, дрифт е. Не, бе, ти лут ли си? На пресичането ме спряха, бе. Директно ме спря, бе. Дори не се афектира да го завърта и него, бе. Загубих си 15-та позиция. Дрифт кола. Абе, не, това беше... И аз съм с футо. Не се безпокой. Не, аз съм с дрифта, бе, туринг. Аз дрифтя. Това дрифти като цена на дрифт писта беше. Брат, това е ненормално. Това е най-лошото ми състезание, което съм правил тази година. От към късмет. Наистина. Път не сте завой тук. Майко мила. То само завой, бе, монстър, внимай. Еми, 9. Благодаря, че гледахте този клип. Ако ви е харесал, лайк, дизлайк, ако не ви е харесал, subscribe бутона и до следващия път.